В това видео, не, всъщност знаете ли какво? Няма да започнем с това видео. Всеки път започвам с това видео, става много изтъркано и много банално. Това е първата песен, която ще пусна на Калин на Гарджока. Като Гарджока Калин ти каже, че си го чувал, но какво знаеш? Въобще знаеш ли нещо? Не, нищо, но съм го чувал все едно един от големите. Да, това е вярно. Да. Така. И е участвал той East Coast. Кеш Крил са трима човека, които са от Бургас. Така, Гарджока от Бургас, като има история малко зад него. Едната е част, че той преди беше малко, как да ти кажа, имаше си наркоманска фаза. Знаеш, че ще прави добра музика. Да. Имаше си наркоманска фаза, long story short, открадна едно такси и го вкараха в затвора, лежа в затвора, но излезе от затвора и започна пак да прави музика и сега следващите песни, които ще пусна, са вече Гарджока след затвора. Има голяма разлика, тая песен е някакво много стара. Това е преди затвора. Това е много преди затвора. Имам чувство, че след затвора ще са някакво още по-тъп. Честно казано, аз не се кефам много на Гарджока толкова много след затвора, обаче тая новата песен, която още не съм слушал и аз на здраве ще реагираме след някакво 2 видеа, така че stay tuned. Може да е добра, чувам, че е готина, не знам. Това е много странно, някакво повечето артисти са на стари албуми и нови албуми и преди след затвора. Малко е така при него. Но както и да е, също така това е първата песен от поредицата One Shot. Аз ти бях разказал за него, ако се сещаш, с явката дълга. Това беше, на явката песента беше втората, тази е първата. Като по принцип Гарджока въобще не е трябвало да бъде в поредицата One Shot, само че е звънал някой на Ицо Хазарда, той, който продуцира самата лейбъл и това онова. Звънал му и му е казал, брат, някой искам да се включа и аз в това, някакво много ме кефи идеята, брат, аре, правим. Що ми явката е там, много ясно, че ще го кефи. Много ясно, обаче нещо му казал Ицо Хазарда, брат, някакво, не съм много сигурен, не съм сигурен, че искам да те включвам, брат, няма да стане това онова. И той се доказва. Обаче след това точно така, Гарджока някой пратил просто някакво демо на Ицо Хазарда, точно тая песен и той е бил такъв, брат, веднага, и той да правим го веднага, ще стане тъшата. И така са случили работите с тази песен, като вече мисля, че достатъчно тя хайпнах, може просто да я така. Гарджока сега обаче остана да звучи добре. Да, мязан на затворник. Мязан на затворник от преди да Да. Но видеото е малко шам. Видеото actually е забавно, но... Anyways. Прави песни докато е напушен. 100%. Добре. High expectations. Точно така. Това, ако не се лъжа, са тия другите две момчета, с които беше правил East Coast Cash Crew. Единият се казваше Каската, другия... Не се сещам как се казваше, честно казвам, човек. Как се казваше другия? Не знам, аз като сега много не съм мислил. Сменяли са ги споделили. Точно така, все тая. Опа. Нищо, шамарите се навираш. Хубаво търсиш, ама не намираш. На стопанката се попираш. Казах ти, тук е трудно, ще се класираш. Тук е различно, даже изражението безразлично. Търси се в нищото, нещо нетипично. Лицето е безлично. Ти Брат, що гледа толкова зести, брат, някакво. Гледа се, взел 3 грама, 3 да снимат в живота, това е смешен. Добре, ама докато е писал песента, взимал ли е 3 грама? Мога да ви вижте това изражение. Не, нормалните неща като цяло. Не, аз нарочно скъпнах, за да може после да свърнем пак към песента от началото, където беше нормално. Но идеята е, брат, че... Аз никой не съм гледал видеото и на тая песен, честно казвам. Никой не съм гледал. Изненада ги са. Малко да. Не, честно казвам, не. Не съм изненадан много. Добре. Как почва въпреки това? Какво ще кажеш? Много наркотици са involved, харесва ми. Плюс една точка, нали? Плюс една точка. Добре, харесваш ме. И не знам дали от слушалките му звучи много... Просто е по-силен самия звук на песента и слушалките са по-добри. Много така че, мисля, че сме апгрейднали малко нивото на звука и канала. Добре, радвам се, че такива. В нищото нещо нетипично. Лицето е безлично, типично. Чак безлично. Прилично, моето отлично. С характери машината, къде си иска ходи. Какво да казвам, той пътя тука там води. Знаеш, ко знаеш, мъжки, знаеш дръжки. Писати гладки и древъшки. Мъжто си се стъкал, бягай ся е момента. Ко прави май, изтекала абонамента. Тая авантюра няма как да се намесиш. Не се издържа, чупиш маникюра и се бесиш. Физиономията сладка батка, как искаш да си мафия. Тая кратка автобиография. Тук така не верее всеки.
само който купне да живее вовеки. Буши бягаш, има ли кой да те гони към батла, като сягаш, има ли патрони? Ти май забрай къде се намираш моя, тук няма да мой да се класираш. Буши бягаш, има ли кой да те гони към батла, като сягаш, има ли патрони? Ти май забрай къде се намираш, казах ти, тук няма да мой да се класираш. Така, как се стори припева? Защото честно казано, за мен лично припева е най-добрата част от цялата песен. Припева изненадващо е доста музикален. Доста, освен че е музикален. Видя ли първо как се щупи инструментала, промени се, имаше нещо различно и честно казано, абе много добре влезе някакси много. Ако върса беше една идея леко по-така бавничък, забърза малко, това много ми хареса. Стана приятна комбинация, някакво припева имаше някакви звуци, отзаде много ме изкефи някакво как. Не знам дали това е идеята, но все едно някакви хора как павка, и как да. Такива работи. И някакво случна към мелодичната, по-музикална част на припева, което беше доста приятно. Беше приятно. Чакай, обаче имаш преди това, дето са павката отзад като само звуци или просто на видеото нещо се видява? Не, звуци. Да, са добавени нарочно, за да е точно. Да, фитва доста добре, вайба няма. Да. Видеото е малко, честно казано, не знам. Странно е, защото тая песен, пак ти казвам, е от лейбъл пусната и е малко странно да е видеото леко махленско. Но anyway, честно казано, мачва вайба. Ама просто ми е много смешен. Брат, много добър кадър отново. Брат, стига. Това кадър е златен. Това видео е пълно с такива кадри. Да. Моля ти се. Друг избор нямаш. Тъй като те гледам, прав на стола ще задрамаш. Нищо друго, освен омраза погледа ти не прочитам. Ма е лек, как за човек да те зачитам уж. Гледаш, а пък нищо не виждаш. Завиждаш, приеми по-доброто, без да се обиждаш. Решиш, спри да трошиш нерви. Ще се умориш, имам дълбоки резерви. Знаеш ли що? Никога няма да ми писне. Колко пъти си дабна верчетата вече? Защото знам, че няма кой да не натисне. Неспокоен, заспиваш да не те стесна. Насъм май доста се отплесна. Рън, дай рън. Тръгнеш и срещу мен, пускам те по парзалката. Не знаеш, няма багажниката, фалката. Постъпката ти грешна, смешна, да простя. Не, он е горе пощава, аз мога само да възсрещна. Души багаш, има ли кой да те гони към пътока по сегаш? Не. Това беше толкова странно, брат. Някакво от нищо, просто някакво момиче идва и просто е такова. Пак. И защо ходеше първо като батка? Да. Души багаш, има ли кой да те гони към пътока? Ти и двамата, не, ти и двамата, и тъй. Някакво... И ти и двамата. Се срещат. Пак е. Като сядаш, има ли патрони? Ти май забрай къде се намираш моя. Тук няма да мой да се класираш. Души багаш, има ли кой да те гони към батла? Като сядаш, има ли патрони? Ти май забрай къде се намираш, казах ти. Тук няма да мой да се класираш. Души багаш, има ли кой да те гони към батла? Като сядаш, има ли патрони? Ти май забрай къде се намираш моя. Тук няма да мой да се класираш. Души багаш, има ли кой да те гони към батла? Като сядаш, има ли патрони? Ти май забрай къде се намираш, казах ти. Тук няма да мой да се класираш. Ау. Абсолютно цялото видео беше просто как маняка се разходи, слезе 2 етажа, дабна се с всеки един възможен човек по пътя си и просто жени, накрая деца, мъже. Да. Трябва да направиш даб каунт. Брат, много ми се занимава, че бил не знам, това беше поне 15 дабвания с рандом. 15, повече. Повече. Anyways, въпреки това, какво ще кажеш за песничката overall? Хареса ми контраста между припева и върсовете. Да. Някакво беше яко. Просто ми е трудно да го приема на сериозно, като постоянно е някакъв... Окей, разбирам, честно казвам, не мога да те виня за това. Да. Напълно разбирам. Гласа му изненадващо приятен, някакво не ме дразни. Не, хич. И мен честно казвам, доста ме кефи гласа му. Някакво... Гърджока, брат. Има обаче голяма разлика. Сега, следващата песен, която ще пусна, тази е на някакво 12 години, следващата песен ще е на 5. Има голяма разлика в гласа му. Но въпреки това е доста приятен за слушане. Нали? Локи, да. Като цяло Гърджока, аз бих казал, че има някакъв определен вайб, който е махленски, само че не е
Марсо Махленски, ами някакво по-чил Махленски. Да. Някъде просто с аверите е така... Все едно е по-на ебавка цялото нещо. Така изглежда. По-на шега, а пък Марсо го прави твърде Марсо иска да тегавея, брат. Иска да изглежда твърде. Той изглежда все едно като пародия, малко го иронизира. Малко, да. Което е хубаво. Да, кеф ме. Не е изцяло във филма. Не е изцяло във филма. Освен когато краде таксито. Освен когато краде таксито, очевидно. За инструментала нещо имаш да кажеш по-интересно. Не мисля. Просто ме изкефиха звуците отзад. Ясно. Да, според мен е файн. Overall, песента звучеше добре, клипчето е готино. Да, песента си е за клипчето и за звучението. Да. Но някакво от време на време, честно казано, нямам нищо против тази песничка. Да се дойдем сега на нашия главен важен въпрос. Мамка му. Нека го направим по-драматично и да махнем тези слушалки. Нека да бъде още по-драматично. Още по-драматично. Колко гледания има тази песен? Добре. Тя е била първата от тоя... Точно така. И е на лейбъл. И е много стара. И е доста стара, т.е. доста хора се прислушвали. Така. Да. 5 милиона. Повече. Малко повече. 15. Чакай, казах малко, брат. Не плюс 10. Има 13. Чакай, виж, добре беше. Акшен беше добре. 13 милиона е... 13 милиона за добре. Близо е. Доволен съм акшен. Не знам, малко нашана го оцеля, но въпреки това. Като ли е East Coast Cash, точно така. Защото той тогава все още е бил в тази група, която между другото по някакво време просто нещо, доколкото знам, са се разпаднали, но не знам поради какви причини, ги са скарали. Не знам, не мога да говоря много по тази тема, но все пак... Хората в банда винаги се карат за нещо. Не е точно така. Значи скоро ще реагираме на БНР, бандата на ръба, които са... БНТ, какво? Какво? Не казах БНТ. Брат, казах БНР, брат. БНР, бандата на ръба. Бандата на ръба са 3 момчета от Русе, които правят музика и от някакво 10 години горе-долу, като те имаха пауза от примерно някакво 2021 до 2026, т.е. те много наскоро се върнаха да правят отново музика. Бяха се просто разделили след COVID там някъде, обаче сега се завърнаха. Идеята е следната, не всички групи явно се разпадат. В момента песните, те са пуснали 4 песни, мисля, че, от които и 4 те песни са много добри. Това от новата ера. От новата ера на БНР. Много добри песни, ще ми реагираме на тях. Ще са... Някой от тях познавам? Познаваш, един от тях е момчето. Пуснал съм тя на песен. Сещаш се, коя песента? Кът. Баси, да, добре. Знаеш ли коя песен? Помня момчето. Помниш го, окей. Не, някаква като тя пуснаш, ще сечеш. Песента се казваше Баси. Да, точно така. Да, точно така. Точно така. Anyways, guys, това беше от нас с Калин, това беше Гарджока, East Coast Cash Crew, там, това. Абонирайте се за канала, оставете по един коментар, защото това страшно много помага. Не знам, защо сракам 2 пъти. И също така... За късмет. Гледайте ни другите клипчета, защото ще стават все по-добри и все по-добри. Точно така. Надяваме се. Ай, чао. Трябва да се нашмъркал малко и ще дойде на това. На мен се не ми идва.